Аз ще живея като турбалан, аз ще живея като турбалан, ще живея като турбалан, ще живея като турбалан. Пай турбалан, турбалан, турбалан. Дете са прошли кръсти, пяница си прави гавра. Едно и пяница си прави гавра с ме. И защо ще ти гава е? Черето ясне, това кристал бавияшки. Turbalan, where are you? Ще за кошка. Мак? Чакай, пусти прашката. Кай се нам, кой ще се дадеш? Ще махнеш. Чакай, дай пак. Гибли ме прашката. Не, що снимам? Гибли ме прашката. О, няма! О, няма! Я го плесни по муслата. Дай плесни по муслата. Ще бъде слушай с кошка. Ти тука бармане, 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 правиш го добре. Бармане, бармане, си тука бармане, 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 правиш го добре. Оу! Да! Оп! Не знам човек, не знам защо си сяк. Я покажи малко мускултура. Да. Майк! Ще ма слушаш с мене? Дай! Айде! Така! Бармане, ти тука, бармане, бармане, бармане! Дай! Айде! Уйди цигара! Дай бармана! Прави гавра с тигър! Това е поле, твоето поле след битка! Чакай, ла! Ау, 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 ау!